Здравейте! Отдавна не съм се включвал, за това си има причини, но както и да е. Все пак от другата седмица предстои да се проведе и третият за годината турнир от големия шлем, именно Уимбълдън, където очакванията са много големи, както и към най-голямата българска тенис звезда Григор Димитров, така и към тенисиста спечелил най-много титли от големия шлем Роджер Федерер, а разбира се има и много други фаворити, които не крият своите амбиции да спечелят титлата в All England Club. Но преди това да се случи, разбира се, имахме няколко много интересни турнира, след като завърши сезонът на Клей, а именно тревните турнири, които се преведоха пред последните 2 седмици. Първо бяха тези в Штутгарт и Хертогенбош, а след това миналата седмица тези в Куинс, в Лондон, както и този в Хале в Германия. Имаше много интересни събития по време на тези турнири. Започнем първо с турнира в Штутгарт, където Роджер Федерер и Григор Димитров бяха поставени под номер 1 и номер 2 и се очакваше, разбира се, те двамата като най-високо ранкирани тенисисти, а като тенисисти, които са като специалисти на трева, може да се нарече, тъй като Роджер Федерер и Григор Димитров имат най-големи успехи, постигнат именно на тази настилка, да изиграят един епичен финал, където красотата на тениса да се покаже в пълния ти обем. Разбира се, това за жалост не се случи, тъй като Григор Димитров отпада Ежи Янович, а преди него още в срядата тогава, тъй като мачовете на двамата бяха във втори кръг, в сряда и четвъртък, съответно Григор отпадна в сряда от Ежи Янович, а в четвъртък от Ежи Янович, а в сряда Роджер Федерер отпадна от неговия много добър приятел Томи Хаас. За жалост аз имах билети за тези турнири за полуфиналния ден, но не можах да видя нито Григор Димитров, нито Роджер Федерер, но пък за сметка на това видях други много интересни тенисисти, а именно Фелисиано Лопес, който тогава изигра полуфиналния си двубой срещу Миша Зверев, и Фелисиано успя да спечели този двубой, след като не се наложи на нито един от двамата да отържава точка за пробив до последния гейм на двубоя в третия сет. Те изиграха 2 тайбрек сета, като си размениха победите в тях и накрая все пак Фелисиано успя да спечели двубоя с 7-5 и да играе финал срещу много обещаващият френски тенисист Лука Пюи, който се превръща нещо като специалист в трисетовите двубои. Той спечели няколко трисетови двубоя преди да играе финала и там на финала отново в 3 сета успя да надалее над Лопеса, с който спечели Мерцедесът, който връчват организаторите на турнира за всеки, който спечели наградата. В Хертогенбош пък имахме много изобилие от тенисисти с много голям ръст, около 2 метра, с много силни сервизи, и там до финала стигнаха, дали изненадващо, дали не, Иво Карлович от Хърватия и Жил Мюлер от Люксембург, който тази година прави най-добрата си година в своята кариера на 35, и там в финала в Хертогенбош двамата изиграха 3 тайбрека, като Иво Карлович успя да загуби двубоя и Жил Мюлер спечели в своята втора титла в ATP, след като в началото на годината спечели и още една. В миналата седмица бяха турнирите от категорията 500 в Хале и в Куинс, където в Хале от най-очакваното име, разбира се, там беше Роджер Федерер, който трябваше да докаже, че тази загуба от Томи Хаас е била просто плотна случайност и това, че не е играл от доста дълго време, след като спечели в Майами и Индиан Уелс. Федерер, това беше неговият първи двубой срещу Хаас в Штутгарт и там го загуби в 3 сета, но в Хале нищо не можеше да спре майстрото, който показа невероятен тенис и успя да спечели всичките двубои без да загуби дори нито един сет. И по този начин той дигна своята 9-та купа в Хале, което си е абсолютен рекорд за турнирна трева. Тенисист да вземе толкова много купи от един турнир. Разбира се, знаем, че тенисист, който е спечел най-много купи в един турнир като цяло, това е Рафа Надал, който вече има на 3 турнира по 10 купи. Тъй, че Роджер Федерер има да гони в тази своеобразна класация. Разбира се, не че е много важно, но все пак за любителите на рекордите това е така. В Хале Роджер Федерер показа един изумителен тенис, особено в финалния двубой срещу Александър Зверев, който през цялата седмица играеше много силно, направи обрати срещу Ришар Гаские, срещу Роберто Баутиста Агут, съответно на полуфинала и на четвъртфинала, след като беше със сет пасив, но Александър Зверев показа здрави нерви
Много добра игра от дъното на корта, беше също много разнообразен, ударите му бяха много силни, точно класирани, сервизът му работеше на едно много добро ниво и което, разбира се, оказа влияние върху това той да играе финал. Но в финал Роджер Федерер излезе пределно концентриран, след като имаше и да връща на Александър Зверев, тъй като миналата година именно тогава още 19 годишен Зверев успя да надиграе мастерто на полуфиналът в Хале. По този начин му отмъкна, така да се каже, мечтата да спечели 9-та титла, но Федерер тази година е нещо много по-различно, играе много по-освободено, много по-добре, особено след като спечели титлата в Australian Open, някак си играта му се отвърза на Роджер и той започна да прави брилянтно отиграване след брилянтно отиграване. Просто в този двубой Зверев нямаше абсолютно никакъв шанс. Федерер буквално му показа точно кой е майстора, кой е майстрото в тениса и колко много има още да учи Александър Зверев, особено за финални двубой. Федерер започна пределно концентриран, спечели още първото подаване на Зверев на 0, след това затвърди много бързо за 2 на 0, след един много тежък трети гейм Федерер отново успя с опит и с класа, разбира се, да направи два пробива и до края на сета даде едва единичен гейм на младия германец. Втория сет интригата беше малко по-голяма, но докато се стигна от това Федерер да пробие за 4 на 2, след това поведе майсторото с 5 на 2 и там крайният резултат се оформи 6-1-6-3, с което и Федерер успя да спечели своята 9-та титла в Хале. В Хале не беше чак толкова, така да се каже, завързано, както беше в Куинс, където още в първият кръг отпаднаха и тримата първи поставени. Анди Мъри, Стан Вавринка и Милош Раонич напуснаха над преварата след едва един изигран матч. И това, разбира се усещаше като някаква голяма изненада, тъй като много добре знаете, Анди Мъри е световния номер 1, шампион от миналата година в Куинс, шампион от Уимбълдън и от него се очакваше, разбира се, пред собствена публика да стигне много надълбоко в турнира, но това не се случи, загуби от щастливият губещ, който се класира Томсън и по този начин в просителните за Анди Мъри преди Уимбълдън, най-важният за него турнир през годината, стават все повече и повече. Стан Вавринка никога не е показвал кой знае какви резултати на трева, но все пак, когато става въпрос за Вавринка, от него може да очакваме всичко. В един добър ден за него той може да победи абсолютно всеки тенисист на абсолютно всяка настилка, тъй че това негово ранно отпадане може да се счита като изненада, но пък той отпадна от Фелисиано Лопес, който в последствие спечели турнира, който показа много добра игра. Той е тенисиста в Open Era, който от сегашната генерация, разбира се, който има е в топ 3 с най-много победи спечелени през годините си, а именно на трева. Неговата игра е пригодена за трева, много добър слайс, отличен сервис, много добри излизания на мрежата, волетата са му страхотни, тъй че от тази гледна точка изненадата не е чак толкова голяма, но все пак говорим за Стан Вавринка, за тенисист, който е печелил 3 от 4 титли на големия шлем, тъй че си беше изненада. А пък Милош Раонич, който е финалист от миналата година на Уимбълдън и изигра и се очаква, той не прави особено силен сезон до момента, разбира се, той е преследван от контузии, тъй че си има и обяснение за това, но Милош Раонич до момента игра един доста посен сезон за него, без особено големи резултати, но тогава Милош Раонич не показва абсолютно нищо, че заслужава мястото си в топ 10, както казвам, разбира се и контузиите, но като цяло нивото му на игра не е това, което беше в края на миналия сезон. Там, разбира се, на Куинс беше и Григор Димитров. А от Григор Димитров, разбира се, който отпадна в първият кръг в Штутгарт, се чуха изключително негативни коментари от много тенис специалисти, както и от фенове, разбира се, които са фенове на Григор Димитров, но все пак, когато Григор играе слабо, трябва да му се казва, а той, разбира се, има доста слабости в играта, а именно бекхендът му, лифтираният му бекхенд просто в момента не е на това ниво, на което трябва да бъде, за да Григор да иска да се бори с най-добрите. Разбира се, той има и други оръжия, които трябва да използва по-често, като форхенда, като волетата, като сервиза, разбира се, но и те не действат до момента на чак толкова добро ниво. И достигането му до полуфиналите в Куинс, разбира се, от една страна е една хубава новина, но от друга страна ние се надяхме да направи малко повече, да изиграе един финал, а защо не да спечели титул, както го направи през 2014 година, но за съжаление съдбата си знае своето и след като 2014 година Григор на финала успя да
така да се каже, да остане в двубоя, след като беше изправен пред матчбол на Фелисиано Лопес. То тази година Фелисиано Лопес, след като бе изправен в четвъртфиналите си пред матчбол от Томаш Бердих и в финал от Марин Чилич, то някак си съдбата балансира нещата и успя да помогне на Фелисиано да спечели своята титла в Куинс, който в интервюта след двубоя той каза, че той очаква от 16 години насам. Това е за него един от най-важните турнири през сезона, тъй че можем да му пожелаем успех на Фелисиано и това, което показа. Разбира се, аз го гледах на живо Фелисиано в полуфиналния двубой в Штутгарт с Миша Зверев. Фелисиано е един доста интересен тенисист. Той разчита основно на своя слайс бекхенд, когато играе от тази си позиция. Форхендът му е много балансиран, много добре удря топката, както казахме. Притежава страхотни волета, излиза на мрежа. Той е и двойков играч. Това не трябва да се забравя, тъй че играта той се чувства доста комфортно, като излиза в близост до мрежата и прави волета. Разбира се, това трябва да го прави и Григор Димитров, според мен, тъй като то се вижда, че неговият форхенд в момента няма чак такава сила в удара, не знам защо така се получава, но неговият форхенд не е чак такова страшилище, каквото беше примерно в Австралия. Григор Димитров просто трябва да иде по-често на мрежата, да блафира своите съперници. Волетата са му на едно много добро ниво, ако не са и в топ 5 на най-добрите тенисисти, които изпълняват волета в момента в света. Тъй, че Григор просто трябва да опитва това, за да избягва от своите слабости, а именно този лифтиран бекхенд, който той се опитва да вкара, но доста често греши от него. И това трябва да се промени разбира се, по време на сезона той не може да не може да направи така, че неговият бекхенд или неговите ретури да станат по-добре, тъй като това е другото слабост в играта му, тъй като той няма необходимото време за тренировки, за да оправя тези слабости. Това трябва да стане по времето на оф-сизън, както се нарича от началото на целия декември месец, където тенисистите най-вече тренират именно новости, така нататък, с които да повишават нивото на играта си и да повишават качеството си. Тогава трябва да стане това. По време на сезона Григор няма как да направи толкова много промени в играта си, но той просто може да опита да бяга от тези слабости, да иде по-често на мрежата, да се опитва по-често да атакува. Разбира се, това са рискови неща, тъй като може да се обърнат срещу него, нож две остриете, но както виждаме срещу тенисисти като Фелисиано Лопес, които имат една упростена игра, особено на тревата, и правят това, което най-добре знаят. Той е видял слабостите на Григор са на бекхенда и те постоянно играят на бекхенд, без значение какво се случва. Това трябваше да подсети Григор, че той трябва да излиза по-често на мрежата, да прави повече нестандартни изпълнения, така да се нарече, ако иска да спечели. А и при Григор другия проблем е, че много често му бяга концентрацията. В двубоя срещу Медведев, като Григор спечели първият сет, във втория трябваше абсолютно веднага да се опита да натисне своя съперник, за да го накара да греши, да го накара просто да го пречупи, но тогава точно има спадна концентрацията на Григор. Подаванията му станаха и сервизите му не бяха толкова стабилни. Даде на Медведев много шансове да се върне в двубоя и се стигна до трети сет, където трябваше да се връща от брейк пасив, за да печели двубоя. Разбира се, от една страна пък е хубаво, че той имаше такава ситуация, тъй като знаеше как да реагира в следващия си двубой, в ситуация, в която е с брейк пасив в финален сет и да може да спечели, но уви също Фелисиано, той просто не му даде тези шансове. Фелисиано бе пределно концентриран и мотивиран да спечели тази титла, тъй че Григор трябваше да направи нещо екстраординално, ако искате го наречете, за да успее да надалее в онзи двубой с Фелисиано. Така че очакванията за Уимбълдън и за големият турнир от големия шлем, разбира се, са много. Има много тенисисти, които ще искат да покажат, че не са само специалисти на другите настилки, именно на тревата. Един такъв е на Рафаел Надал, който от 2011 година не е стигал до финала на Уимбълдън, но преди това Рафа има цели 5 финала на свещената трева, тъй че който казва, че Рафаел Надал няма никакви шансове на Уимбълдън, греши. Разбира се, за Надал е важно, че в началото на годината той спечели много матчове, много титли в клей сезона. Той просто затвърди уникалното си представяне от сезона на хард, но тогава, разбира се, на хард имаше един Роджер Федерер, който беше в, както се нарича, Gold Mode и правеше всичко, каквото си пожелая на корта. Но на клей сезона Рафаел Надал просто обезличи всякаква конкуренция
И след това не сме го виждали от тогава, от 11 юни, когато спечели титлата на москитарите за 10-ти път. Надал не е играл официален матч, първо официален матч ще бъде в първия кръг на Уимбълдън. Разбира се, много интервюта и той, неговият треньор Тони Надал каза, че Надал е готов за Уимбълдън, но все пак не трябва да забравяме, че Рафаел, това не е най-добрата настилка на Надал и първите няколко кръга за него ще е истинско предизвикателство. Успее да премине към втората седмица на турнира, то това вече ще бъде много, така да се каже, това ще го постави в ролята на фаворит. Спечелват на титлата, разбира се, не е на топ фаворита, докато в турнира това ще бъде Роджер Федерер с оглед на представянето му през годините, а и с оглед на представянето му от този сезон и на последната титла, която спечели в Хале през изминалата седмица. Разбира се, Новак Джокович също е абсолютна енигма за нас. Джокович не се представя никакво добро ниво, след като отпадна на четвъртфиналите в Париж от Доминик Тим. Джокович тогава не ни показа нивото на игра, което трябва да има бивш номер 1 и тенисист в топ 4 през този сезон, но както и да е, Джокович тази седмица участва на турнири в Истбърн. За първи път от 2010 година той ще участва на турнирна трева преди самият Уимбълдън, тъй че е интересно да видим и в каква форма ще се намира Новак Джокович. Айде не забравяме, че в неговия щаб вече е Андре Агаси, а Андре Агаси знае много добре какво трябва да се случи на един тенисист, за да спечели турнир от големия шлем, било той Уимбълдън. Тъй, че наистина ще е интригуващо да видим как Новак Джокович ще се справи в тази тежка ситуация, в която той е изпаднал в момента. Другите тенисисти, които имат големи шансове да спечелят Уимбълдън, разбира се, са Александър Зверев, но при него е малко спорно, тъй като Зверев се представя много силно на турнирите преди големия шлем, както беше и за Ролан Гарос. Той спечели турнира в Рим, след като на финала надигра именно Новак Джокович в 2 сета, но на Ролан Гарос отпадна в първи кръг от Фернандо Вердаско, тъй че и Зверев не е преминал от трети кръг на турнир от шлема до момента в кариерата си, тъй че при него още е спорно да кажем колко големи са му шансовете да направи нещо голямо на такъв турнир. Но пък не трябва да забравяме, че ако Александър Зверев има ден, той може да победи всеки един от големите, той не се притеснява да играе срещу тях. Няма тази ментална бариера, която имат много от младите тенисисти, когато се изправят срещу някои от топ тенисистите в света, тъй че ще бъде доста интересно да проследим и тази история на All England Club. Така, това беше от мен за днес. Очаквайте до края на седмицата и ново видео, където ще говорим за 10 интересни факта покрай най-очакваният от тенис феновете турнир от големия шлем, а именно Уимбълдън, тъй като много добре се знае, че най-голямата фен маса от тенисистите има Роджер Федерер и неговите фенове очакват това състезание с огромен интерес. Разбира се, всички други тенис фенове очакват Уимбълдън с огромен интерес, тъй че ще бъде интересно, но аз мисля да ви подготвя едно много интересно видео с 10 избрани факта за Уимбълдън и се надявам да ви хареса. Тъкнете по един палец нагоре, ако ви е харесало, абонирайте се за канала ми. Също ако ви е харесало, ако не ви е харесало, пак се абонирайте, все пак не искаме пари за тая работа, тъй че не е толкова страшно. Благодаря ви, това беше от мен за днес. Довиждане и до нови срещи. Чао, чао!